Искам всички да запомнат това, че антибиотика не е лекарство срещу температурата. В никакъв случай не трябва да се дава за това, защото детето има висока температура. Разбира се, антибиотик може да се даде при една тежка гнойна ангина или отит, при пневмония. Не може, а трябва да се даде. Освен това, ако в кръвната картина показателите от тайка левкоцити са завишени, тогава задължително даваме антибиотик. Много пъти майките ми казват: доктор Алчева, знаем, че вие не обичате антибиотиците. Не е вярно, аз не, че не ги обичам, напротив, много ги обичам, ако се налага да спасим живота на един човек, нали, в частност на детето. Когато има тежка бактериална инфекция, антибиотика ни помага. Но от друга страна, той лекува тези вредни бактерии, но избива и другите нормалните, полезните бактерии, които живеят в нашия организъм. Защото знаем, че микроорганизмите участват в целия кръговрат в природата, участват активно и в обмяната на веществата в храносмилателната система. Живеят над 500 вида бактерии и тяхното количество е над 1 кг в нашия организъм. Така че тези бактерии, когато те са полезни за човека, но когато ние даваме антибиотики, той унищожава вредните микроорганизми, той действа и на тези, които са полезните, които живеят в стомашно-чревния тракт. И тук именно учените са насочили своите усилия към това да намерят природен продукт, който да може да възстанови тази нормална флора. И това са пробиотиците. Всъщност, те са тези, които помагат. Името идва от гръцки, което значи за живота. Всъщност, това са живи микробни култури, които се дават в концентрирана форма, за да могат да възстановят тази нормална чревна флора. А вие познавате ли такива препарати? Изобщо имате ли опит с тях? Майките добре ли ги приемат? Как работи? Да, разбира се, има такива препарати. Много важно е за тях да има голяма концентрация на бактерии в единица, в 1 мл. И те се предлагат под различни форми, сашета, таблетки и капсули. Аз лично предпочитам Лакто 4, защото е под формата на капсули, а идеята е по-голяма част от микроорганизмите да пристигнат на мястото, където трябва да се освободят, защото по трасето част от тях загубват своята жизнеспособност, особено в стомаха, солната киселина. Така че трябва да се доставят там, където е необходимо, за да могат те да се полепат по лигавицата на червата, да образуват колонии, т.е. колонизират чревната лигавица и изместват патогенните, т.е. болестотворните микроорганизми. Защото ролята на пробиотиците е именно да подпомагат усвояването на лактозата, подпомагат смилането на храната, да не се образуват гнилостни процеси, т.е. потискат развитието на гнилостните микроорганизми и оттам ферментацията, образуването на много газове, метеоризъм, което води до силни коремни болки, а те наистина са много драматични за децата. Добре, освен при антибиотично лечение, при какви други състояния е хубаво да се приемат пробиотици? Ами, един стрес на организма също може да доведе до нарушаване на чревната флора, грешки в диетата, неправилно хранене или пък прехранване. Всичко това има значение и затова пробиотиците могат да се дават когато детето не е болно. Особено ако имаме едно стомашно-чревно разстройство, тогава задължително лечението е с пробиотици. Искам да отворя една скоба. Много важни са пробиотиците, особено в ранната детска възраст, при кърмачетата. Всички знаем, че кърмачетата, тези, които са на естествено хранене, които приемат боледуват по-малко. Те имат по-малко колики, нямат запек, при тях стомашно-чревният тракт е в много добър комфорт. И това е защото кърмата, сигурно ще се усмихнат моите колеги, защото за каквото и да говоря, винаги се връщам за кърмата, но ние педиатрите наистина сме болни на тази тема, защото кърмата е изключително полезна. Тя е като лекарство. Тя съдържа противоинфекциозни фактори, съдържа лактоферин, има бактериостатично действие, лакторпероксидаза, съдържа бифидогенни фактори, които увеличават, които стимулират развитието на бактериум бифидум. А това е най-добрия, най-мощния естествен антагонист на патогенните микроорганизми. Възможно ли е пробиотика да замени по някакъв начин част от полезните свойства на кърмата? Да, именно тук тези деца, които не се кърмят, е необходимо да приемат от пробиотиците, за да може да се нормализира тяхната чревна флора. Още повече има един друг момент, че много голяма част от децата вече се раждат и чрез цезарово сечение, а не по естествен механизъм, защото при естествения механизъм на раждане също се колонизират червата. Когато детето минава по родовите пътища, приема от тези бактерии, които се поселват и колонизират и се създава голяма
голямо количество бактериум бифидум в стомашно-чревния тракт. Но тези деца, които са установено, правени са проучвания, че тези деца, които са родени чрез цезарово сечение, достигат това ниво на чревната флора едва към 5-6 месец. И затова деца, които не се кърмят и са родени с цезарово сечение, имат по-голями проблеми с храносмилателната система. Много често изпражненията стават по-рядки, имат силни колики, зеленикави, без да се касае за алергия към белтъка на кравето мляко, виждаме, че изпражненията са зелени. Именно това е причината, че не може добре да се смели храната, да се усвои млечната захар и оттам вече нуждата от пробиотици. Тогава лакто 4 може да помогне при прием да се преодолее този проблем. Определено. За това и фирмите сега с млеката започнаха вече, те са задължени да в тези адаптирните млека вече да поставят пробиотици или пребиотици, именно да компенсират липсата на карма. Затова лакто 4 не си има място тук.